Друго нещо, което ви пречи, е един много, много, много голям ваш вътрешен саботьор. Той ви саботира за много неща. Може би ви саботира за неща, за които дори не подозирате. Но знаете ли кой захранва вътрешния ни саботьор? Самите ние. Защото, за да не ни се случва нещо, това означава, и това ви го гарантирам, ако ви имате някакви желания, дали сте ги пожелавате веднъж годишно, дали сте си ги направили в списъка за 2019, 2018, 2017, 2011, 2006 и те все така не са ви се случили, да, ако имате някакви такива желания, те не ви се случват, защото нещо вътре във вас ви вкара да не вярвате, че заслужавате това. Няма никаква причина да не ни се случва нещо, което искаме, каквото и да е то. Ако няма някаква вътрешна съпротива вътре в нас, която ние не сме разрешили. Ако вие нямате успешни връзки, нещо вътре във вас ви кара да не вярвате, че заслужавате това, че може да постигнете това или нещо друго. Ако вие не може да постигнете въпросното повишение или желаната от вас работа, нещо вътре във вас ви пречи да повярвате, че можете това. Ако вие не може да свалите желаните 5 или 3 кг, нещо вътре във вас ви пречи. Това сте вие. И това е битка между вас и вас. Ако желанието, ако вашата цел е свързана с това просто да бъде удоволствие и не го случвате, това е защото имате много жестоки критикуващ свръх аз. Това са всички тези от вас, които не смеят да дават за себе си, които не смеят да харчат пари за себе си, които не смеят да си позволяват почивки, които не смеят да си правят подаръци, които не смеят да си позволяват удоволствие, които дори не смеят да си позволят свободно време, да си кажат, и днес пък няма да работя, защо пък да нямам почивка и аз. Но истината е такава, че ние, както ви казах и ще го повтарям много пъти, привличаме в нашия живот точно това, което излъчваме. Така че ако ние излъчваме вибрации, които са свързани с една позитивна енергия, с едни вярвания, които са свързани с нашето добро, с нашия успех, с нашите хубави преживявания, с нашите мечти, тогава ние ще започваме да завихряме все повече и повече енергия, все повече и повече вибрации, които ще се свързват една друга, ще се приплитат в един лабиринт от енергия и вибрации и накрая тази енергия ще се превърне в материя. И това е научно твърдение, защото самия Айнщайн ни го казва, че енергията създава материя. И всичко материално, всичко, което може да видите и да пипнете във вашия свят, сте го създали вие. Създали сте го с енергията, която сте инвестирали. Дали е енергия за успех, дали е енергия за голям телевизор, дали е енергия за хубава кола, не знам, дали е енергия за бебе, дали е енергия за семейство, дали е енергия за щастие. Но всичко това вие сте го случили. Както и всичко лошо.